Аз съм Крис Захариев, а вие сте с предаването Натисни F1. Искало ли ви се да разгледате повърхността на Луната или на Марс и да полетите с изтребител, а да се разходите по брега на Темза или по Бродуей и Шанзелизе и то в рамките на няколко минути? Да, сигурно се досещате, че днес ще разширим темата за виртуалните глобуси, която може да откриете на сайта на БНТ. Ще се фокусираме върху Google Earth и възможностите й. Така че, ако притежавате дух на откривател, гледайте ни! Започваме! От предаването за виртуалните глобуси разбрахме, че те са огромна база от разнообразни географски данни, които могат да се разглеждат на куп или сортирани по отделни слоеве, за да ни е по-удобно. Днес ще се спрем на специфичните функции на Google Earth. Започваме от базовите – мерене на разстояния, площи и денивелации. Една от опциите е разстояние по крива линия, нали? Не по права, не просто между две точки по права линия, по релеф. Другото, което е важно да се подчертае, Google Earth и Pro и Google Maps, всичките мерят разстояние между две точки на Земята, не по права линия, а по най-късото разстояние. Това е разстоянието, което свързва две точки по тая дъга, както сме учили по география и по математика. И в общия случай това не е права линия, това е една дъгичка, която колкото е по-голям разстоянието, което мерим, толкова по-силичи кривата форма. Сега има няколко типа разстояния. Имаме наклонено разстояние и имаме хоризонтално разстояние. Защото едно е, когато да речем сме в подножието на една сграда и искаме да измерим хоризонталното разстояние до 10-ти етаж, което е точно над нас. Хоризонталното разстояние. Това, което е след това изглежда върху картата, това нещо ще се покаже като разстояние от 1-2 метра. Но наклонното разстояние може да бъде и 50 метра. Можем да си създадем трасе, можем да измерим полигон, площ, ето да речем някакъв обект. Локациите се запазват последния начин. Значи, ето да речем, тук имаме студентския парк, в който се извършва практиката. Тук има една детска площадка в студентския парк. Ако искаме да я изпратим на БГ мама или на някой позната майка, можем да правим следното. Натискаме инструментът за създаване на точки, слагам, намествам го върху правилните координати, пиша, че това е, да речем, детска площадка. Мога да сменя символа, да бъде някакъв по-интересен, да речем нещо свързано с игра. Имаме богата библиотека символи. Можем да сменим цветовете на надписа, можем да сменим цветовете на иконата. Като видни изследователи, можем да запазим локацията, мястото или маршрута, които сме открили. Това става с точка, линия или полигон и с инструментите за създаване на нови слоеве. След като ги запишем в локалната база данни на нашия компютър, можем да ги експортираме и да ги споделим в интернет. Може и да ги заредим в смартфона си или да ги използваме по някакъв друг начин. Например, да покажем творението си на шефа или на гаджето. Да речем, харесали сме входа на някой музей. Слагаме точка с инструмента за поставяне на обекти, точкови, и тя вече е в нашата локална база данни. Ако музеят искаме да го опишем като площ, да речем това е Лувъра, и искаме да опишем целият музей, ние тогава ще трябва да го обходим и да сложим точки в всички краища, да го обходим с мишката. Ако харесаме да речем някаква велоалея и искаме да караме, да си я запишем в нашия смартфон и да караме по нея колело, ние можем да нарисуваме тогава линейен обект, т.е. точка, линия или полигон. Една виртуална екскурзия до Дубай със сигурност ще излезе по-евтино, отколкото ако е истинска.
можете и да записвате филмчета на своите импровизирани или добре планирани пътешествия. Ако обаче не сте съвсем сигурни какво искате, доверете се на Google Earth. Там са записани много тематични туристически обиколки, с които да обиколите интересни забележителности. Ние ви препоръчваме да разгледате спортните и историческите обекти, макар че за много хора по-интересно е да обиколят ресторантите. Имаме в тази проверсия възможност да отпечатаме карта, да експортираме към растерна или картинка за по-широкия кръг хора картинка. Можем да отпечатаме, също така можем наши собствени данни да сложим върху земята, която ни се предоставя и да направим с карта с те наречените оверлей или сложени отгоре данни наши и това си го поддържа. Да, това си е част от функционалността на Google Earth. Google Earth поддържа те нареченото кеширане или запазване на информацията, която местата, които вече сме посетили, то ги запазва на нашия диск на компютъра и ние може после при отсъствие на интернет връзка да влезем в тия места, които вече сме били. На други места, които не сме били, офлайн опцията ще ни покаже съвсем груба така картина, няма да е в детайла, който местата, които сме посетили. Ако се интересувате от прогнозата за времето, не само заради симпатичните синоптички по телевизията, със сигурност ще ви допадне и опцията за наблюдение на времето в Google Earth. Има сателити, така наречените метеорологични спътници, които обикалят около Земята и на кратки интервали излъчват заснетото. Тази информация може да се визуализира върху виртуален глобус или карта. Към слоят за метеорологично време на Google Earth има обвързана външна база данни, която се предоставя под формата на анимации. Т.е. можем да влезем в своят weather или метеорология и да заредим оттам информация за следващите 24 часа. Тя ще ни се покаже под формата на анимация, както е прогнозата за времето по телевизията, ще можем да видим какво се случва. Но това е външна услуга, която Google просто има връзка онлайн към нея. Не го прави самата платформа Google Earth. Ако само скролването по повърхността не ви е достатъчно, за да си представите, че летите, може да пробвате Flight Simulator. Това е режим, в който се симулира летене. Зададени са няколко типа самолети и летища, от които може да поемете на пътешествие с помощта на джойстик или на мишка и клавиатура. В началото, може би ще разбиете доста самолети, но ако сте упорити, бързо ще полетите надалеч. Не очаквайте да ви дадат тапия за изтребител, но пък може да решите да завършите военно училище и да станете пилот. Отново се използва дигиталния модел на Google, отново терен е включен. Имаме около 20 или 30, а може да станали повече летища на територията на целия свят, които са нашите изходни летища. Оттам тръгваме. Всъщност, когато изберем летателния симулатор, избираме си летище, избираме си какъв самолет ще използваме. И след това, с помощта на, да речем, мишката и клавиатурата, можем да първо да дадем ускорение на апарата, да го издигнем и след това да контролираме неговото положение в пространството, т.е. наклона на крилата, напречния, надлъжния наклон на корпуса и вече да варираме с скоростта, с височината. И в най-добрия случай, ако сме наистина добри пилоти, можем и да кацнем на друго летище, но в повечето случаи полета свършва някъде във въздуха и с самолет, който лети надолу към земята. Нали, няма експлозии, няма такива ефекти, просто потъмнява екрана и започва от начало. Ако сте фенове на фантастиката и искате да пътувате във времето, то Google Earth ще ви предложи много приятна изненада. С няколко кликвания може да видите как са изглеждали дадени градове или сгради в миналото. Стига, разбира се, да са снимани и да присъстват в базата данни. И още нещо. В едно от предишните ни предавания говорихме за приложенията за астрономи, с които можем да разберем повече за звездите. Google Earth също предлага възможност да изследвате пространствата извън земната орбита. В Google Earth една от най-увлекателните функционалности е за разглеждане на космоса. Не само на космоса, а на Луната, Марс в детайлност и на космоса като цяло. В Google Earth има
един каталог, един звезден каталог внедрен, една база данни, но това на практика е един каталог с координати на много звезди. Не само координати, а информация за тях. Светимост, тип на звездата, нали, червен гигант, жълто джудже, разстояние от Земята и някои звезди дори са и с художествена интерпретация, т.е. изрисувани са така визуално, както си ги представяме. Ето, че стигнахме и до нещо доста вълнуващо. Версията на Google Earth за виртуална реалност. Това е комбинация между реално обкръжаващата ни среда и компютърно генерирани обекти – звук, видео, графика и други. Google Earth Virtual Reality представлява комплект. Реализира се с очила, които са свързани с дигитален модел на Google Earth, само че модифициран по специален начин, който е инсталиран на обикновен лаптоп. Свързваме инсталацията за виртуална реалност с HDMI кабел към компютъра, на който имаме Google Earth VR версията. След което имаме сензори, които са също свързани към инсталацията, към която са свързани и очилата. И слагайки очилата, ние просто се потапяме в дигиталния модел. Ние всъщност се дигитализираме. И с помощта на сензорите можем да управляваме вече целият модел, без да се налага да използваме клавиатура и мишка и без да се налага да виждаме всичко останало, което не ни интересува. Просто наистина виждаме целият модел. Така че изтествайте го. Това беше за днес. Вече спокойно може да прелетите над Айфеловата кула, а защо не и да кацнете върху нея. А ако искате винаги да сте в крак с технологиите, гледайте ни от всяко място и на всяко устройство в сайта на БНТ. Пишете ни и на страницата ни във Facebook. А утре в 17.15 пак бъдете с нас и БНТ 2. Натисни F1 на точната програма. До нови срещи!